Здравейте хора, добре дошли в поредният мод за GTA 4. Както виждате, ще ви изненадам, обаче водата ми изненада. Почва да идват... Тоест, нивото на морето се вдига. Ние може би ще трябва да избягам, защото ще има едно мега яко цунами след малко, може би. Но малко по малко се качва нивото на водата и накрая става цунами. Yes. Не съм играл модът много, защото понякога водата става невидима и не е много интересно, разбира се. Обаче тук ще имаш вода тук, а сега колите си карат спокойно. Обаче там не е добре. Там не е добре. И водата като мине от там, защото е по-ниско, тук е по-високо и като че и там към уния с таксите на заре и се вижда тия с таксите хора. Колите се учиват там. Ами и сега ако ходим малко из града ще видим... Охо! Тук вече е проблем. На ниските места се е наводнил вече. А, смалек, те е много як. Да, чакай малко. Искам да спълна една лодка. Само да не ме... Уилерт. Сега не знам кое точно... Това не е. Не знам кое беше лодката. Искам да спълна една лодка. Това не е лодка. Спидо се усъщи. Не. Ай, бе. Това се виждат някакви малки вълнички. Секунда, сега ще се оправим. Руйна с себе. Не. Може да има много кули. Янки, не беше ли то? Маверик. Е, той има вече лодки. Това е хеликоптер. Хеликоптер. Джет, добре. Перфектно. Сега ще спомним, значи Джет Макс... Не, викам 9. О, шит! О, мале. Качвай се, влизай в лодката и тръгвай. Ами ако... Къде е малко назаре? Оп, да така. О, и това се каза... Това се каза... А, сякът. Чай са, че не мога мръд да направя мога. Обаче, мотора ми докосва... О, там е по-така. Обаче едно е да се караш в морето, друго да караш в града. Ау. Мисля, че и GTA San Andreas имаш такъв мод. Водата малко ме дигне да отидат натам. А, така. Удигна съм малко водата. Не, това е просто вълна. Така и сега няма нищо. О, мале. А, човек, който е правил мода в страницата си вика, че... Ако стоиш на едно място, много, не много, ами за малко, ще дойде някакво цунами. Обаче, но идито видях не беше цунами, така че ще има и по-лоши неща. Обаче искам... Мисля, че на Сан Андре... Е, тук вече е яко. За това разбира се е... Пак нещо от магистралата му е... Не магистралата ми... Пътят отдолу дете. И... Чай всъщност да сляза. Оп! Сега се излежа надолу. Мисля, че мога да се ходи под вода. Значи не е можело да се ходи под вода. Или се бъркам. Е, оставете ми лодката, намира, бе! Ей, циганин! Е, оставете ми лодката, бе! Не бяга!
О, тук, къде бягаш, че? Още малко и се качи. А, да, сега ще панч пак. Перфект. А, сега се качи. Никой няма пипа лодката. Тя е само моя. Само моя. Всички се ударих. Аз ще се наслаждавам на хубавото време. Ами сега да ръчим пак в лем в града. Ще интересно, ако този мод не мога да ми водата се покачи, даже мини мостовете, нивото на моста и на половината някой сград. И примерно, защото сега там колите се карат нормално, те въобще не отразят този мод, че има вода. Ще е хубаво, например, пускаш мода, имаш 10 минути да си намериш лодка. И като си намериш лодка, водата се изкачва по момента на нивото на сградите и тогава става окей. Okay. Я сгадах малко. Нищо, ще сляза обаче от... Ау, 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 ау. Добре, не мога да дарех. Ма гони полиция. Защото... Аз стрелях по хората, ли да? Я, тихо. Така... Къш тук. Ебела. Бързо че стана наводнение, не виждаш ли? Виждаш ли какво става? Няма време. Няма време. Жена, бързо няма време, ще умреш. О! И така водата изчезна. Тоест водата стана невидима. Така си мисля. Това е сега ще умре и това ще е лошо. Да, водата е невидима, защото виждаш по краката има такива... Убиха ме, убиха ме. Или не? Да, виждате, да, водата е невидима вече. Така, я сега да видим като напусне пак, дали ще се оправи. Малко е бъгъв мода, не знам. Що така? А, оправи се. Да кота! Спешно! Ау! По-скоро дай тъско! Махай се, махай се! За твое добро го правя! Сега на къде? Сега мога да скарам нормално, обаче ако се повиши повече ниво от много дата. Ще трябва да изчезнем. Там мисля, че имат проблеми. Изчезна водата. Защо изчезна водата? Защо така изчезва? А, е, бъгава игра. Бъгав мод. Къде е по-лоша ситуацията? Май си е нормално. Хората въобще не отразяват. Тук си, повън хората си вървят. А, vehicle options, vehicle spawn. Така влизам. Оп! Не, не се предавя. Ти нормално. Влизай, водката изчезва. Влизай. Влизай, Лопес, Луис. Как идиот, влизай. Дай задно. Да, ще умра пак. Оф. Стреляйте ма, продължавайте да ма стреляйте. Въобще не отразяйте водата, че ще върна води. Аз затова да спасявам. Виждате ли? Ай, без да стрелям повече. Всъщност сега... Сега ще спълна... Вик Options. Backwards, мисля, че беше... Е това. Пяу! Не. По-добре се качи. Така. Сега ще видим какво е положението в другите, на другите места. Така ми не е много лошо, обаче само да не изчезне водата. Това ще е лошо.
И както виждате, всички се евакуират, защото нещо стана. И водата се... Водата се... не съм репортер, че да ви репортувам. Но да видим как е в Liberty City, така... Точно да. Тая част на града. И водата май не изчезна, тук е по-ниско до тук. Вау! О, парка! Ето, костатка. Лутка къщите направо, я да кацам тук. Фърляй се! Ще паднеш вода, не ти пука. Не само да не кацам на къща, а добре. Къде отиде го? Така сега, как се казваше? Forward, значи беше Vehicle 9. Адмирал мисля, че пак е лодка. Не. Значи Назаре... А. Беше някъде близо до хеликоптера, освен ако не са разтартирали просто. Не, Jetmax беше, че малко. Ето. Охо! Костата как се тя вълни. Бързо влиза. Влиза. И сега да влезем в този квартал, да видим какво е положението. Мале. Къде е пътя? Вижда ли се поне? Хората плуват. Пътя, не знам. Тук има още една къща, дето напълно. Охо, мале. Смятай, значи колко е наводнено. Тук. А тук е парка, дето е... А, тук е добре, защото там отгоре е. Тук да има пясък, тук е нормално. Пет искам. Така. А те се потапят там краката. Порцела, веднага. Порцела. Или... Ти ли имаш пари? Ти ли имаш пистолет, бе? Ти пари, бе? Дай с парите. Мир за глока, той е по-яга. Ай, сикер. Ще ми се прави. Ми изкара пистолет. Ми изкара пистолет. Къв, късочина. Чушка полицай ли? Това ще умре, бе. Света вече се е променил. Не, че ни командваш тук вече. Така че се тръгва. То спак дед ми дължи парите си. Магони хеликоптер. О, така ли станахме? Хеликоптер ли ще ми канеш след мене? Само стрелите? О, шет, бягай. Оня бездомни хора по пътя, дето имат табелка с... и дето пише краят е близко, са били прави. Може да са били луди, обаче са били прави. Аз бях един от тях, но вече... Видяхте, че съм прав. Сега ме стрелите, защото не искате да знаете истината. Не искате да приемете, че има вода. И само аз се виждам. И само аз мога да плувам в нея. Ти ли бе? Това са ти е. Ще ми играе боулинг. Ще играеш боулинг като и време, че луд ли се? Че луд ли се? За мен е топка. Не щеш. Ей. Къде се? Дай едно картофки. Дай едно фрапе. Как ти да диш нищо, ще го прави, бе. Ей, ви, прекарвате си добре. Добре. Маш нещо в ръка. Куршума ми. Аха. Моля ви, не се бускате един по един. А, никога не ме да фанете жив. А, никога. Само аз ли плувам, или вие си мислите, че няма, водата няма. Просто не искате да съзнаете, че светът се промени. Аз съм Луис Лопес и това е моята история. Баш пак ме стрелят с мен. Както виждате, аз бягам като екшен герой. Моля се качваме с къща с вълната. Успях. О, не! Не паде. А така, стой така. Че страшно му?
Защо бе едно нищо падна там, ти падна. Защо си кефтак? Не, къде си тим? Това ще убият това, пилота е. Чука перката е глика, това са. Ще свършкам патроните. Бам! Аз съм Iron Man. Iron Man позначил, я видим как е положението с Iron Man. Тук е добре. Хората са спокойни. Не знаят какво става. Водата вече може да изчезне. Не е изчезнала. Това е лошо. Много лошо. Аре, известна поробност. А така. Това ще е този клип. Да не ви е харесал. И ще се видим в следващия. Чао се.